Здравейте, приятели! Днес приготвям торта Наполеон. Бърза, лесна и всеки може да я направи. Точната рецепта ще бъде публикувана в описанието на видеото. Така, счупваме 2 яйца, добавяме захарта и разбъркваме за кратко. След това добавяме нещестето, отново объркваме и накрая млякото. Слагаме ванилийка за аромат. Включваме си котлона при мен на 8 степен, слагам крема и бъркам непрекъснато, докато се сгъсти. За по-пухкав и наситен крем добавям краве масло, докато крема е горещ. Наливам си малко мляко, в което да топя бисквитките. Започвам с крем, топя всяка бисквитка в мляко и я подреждам в формата. Формичката ми 18 см, да подчертая, отстрани е с силиконова лента за по-гладка визия на тортата. И така, редуваме бисквитки крем, като по средата аз добавям малко сладко от боровинки, просто защото ми харесва леко киселичкия вкус на боровинките и много добре се съчетава с ваниловия крем. Ако и на вас ви харесва, добавете. Ако не ви харесва, не го правете. Достатъчно вкусна е само с ваниловия крем. Ето тук някъде по средата слагам сладкото от боровинки. Виждате, че количеството не е голямо. И продължавам отново редуването на крем и бисквитки, докато свършат продуктите, като, разбира се, завършвам с крем. Ако рецептата ви харесва, последвайте ме. Ще има още интересни рецепти. Сега нареждаме последния ред бисквити и накрая сипваме всичкия останал крем. Заглаждаме, като леко притискаме с шпатулата, да може да си влезе навсякъде. След това натрушавам останали бисквитки. Аз използвам блендерчето и с тях посипвам тортата. Като оставих от тях, когато тортата стегна, извадих от хладилника, като махнах формичката, ринга по-точно, посипах и страните с бисквитки, доколкото може да полепнат. И сега тортата трябва да се прибере в хладилника. Хубаво е поне 7-8 часа. Но може и чак на другия ден, което е още по-добър вариант. Тортата е страхотна, много мека, сочна, вкусна, но слада за непцето. Да ви е сладко!